Гледате Бизнес Старт по Bloomberg TV България. Продължаваме с следващата ни тема и гост тази сутрин. При нас вече е Жасмина Сараиванова, експерт по индустриални отношения в Българската стопанска камара. С нея ще си говорим за това, трябва ли да отпадне забраната за извънреден труд в страната. Ще обсъдим идеята за увеличаване на максималното време за извънреден труд от 150 на 300 часа годишно и означава ли това, че ще се узакони 9-часовия работен ден в страната, каквито твърдения се появиха. Добро утро! Добро утро! Госпожо Сараиванова, преди дни медии писаха, че новият социален министър Деница Сачева поставя на масата на преговорите старата идея за узаконяване на 9-часовия работен ден в страната. Коректна ли е тази информация? Има ли наистина такова предложение и в какъв формат се обсъжда? В началото на миналата година, вече една година от този момент, от Българската стопанска камара представихме на министъра на труда и социалната политика предложения, свързани с един цялостен анализ и промяна на Кодекса на труда. Тази необходимост се налага първо от това, че Кодекса на труда е вече на повече от 30 години, създаден е в една съвсем различна икономическа и социална обстановка и е ревизиран повече от 100 пъти, което винаги за един нормативен акт и то такъв от ранга на Кодекса на труда не е добре. Това го прави един от най-променените закони. Закона за устройство на територията, може би. Може би, да. Но не само това. Това е свързано и с промяна в множество подзаконови нормативни актове, които да уреждат материята, уреждана в Кодекса на труда. Основно място в тези предложения заемат въпросите, свързани с работното време и темата с извънредния труд, за която вие споменахте. И какво предложихте тогава? Нашето предложение, което поддържаме и до момента, е на първо място да отпадне общата забрана за полагане на извънреден труд. Това е поради няколко причини. Първо, както споменах, става въпрос за една разпоредба, която е създадена в едни предишни епохи със съвсем друг тип общества, развитие, необходимости както на работещите, така и на работодателите. Нещо повече. Тази разпоредба е възпроизведена от предишния кодекс, а той от своя страна пък е възпроизведен от съветското трудово законодателство веднага след революцията. Така че може да си представите за какъв тип норма и какъв тип уредба става въпрос. Точно това е първата причина да искаме отпадане на забраната за извънредния труд. След това, ако погледнете Кодекса на труда и нормата, ще видите, че след тази забрана следват едни изключения, които реално обезсмислят да имаме такава забрана, която е пречка както за работодателите, така и за работещите. Тези изключения са за това кога може да се допуска извънреден труд. Да. И кога може да е съгласно кодекса в това момента? Това може да бъде при форс-мажорни обстоятелства в определени сектори, които са от изключителна важност за сигурността на държавата, при необходимост от довършване на спешни поръчки, при сезонна работа. Но тук става въпрос за нещо друго. В днешно време много от хората предпочитат да имат по-високи доходи, което е съвсем нормално. И такъв работещ, ако работи при един коректен работодател, който спазва трудовото законодателство, каквито са и членовете на Стопанската камара, той не може да си позволи да работи извънредно при този работодател, защото има законово ограничение. Ще си намери някъде другаде работа, при друг работодател и представете си, ако първата му месторабота се намира в единия край на София, а другата в другия край, това означава, че той ще губи дори един час в пътуване и това ще лишава и неговото свободно време от допълнителни часове. Така че много по-добре и в полза на всички, ако отпадне тази забрана.
А госпожо Сараиванова, ако отпадне обаче тази забрана, няма ли да се стигне до злоупотреби? Няма ли работодателите да използват това и да карат работниците и служителите си да работят повече, но да не им плащат? Точно заради това, ако има изрична забрана, първо всичко това, изрична отмяна на забраната, първо всичко това ще бъде, ще използвам думата, на светло. След това става въпрос, разбира се, за компенсация на служителите, дали с допълнителен свободен ден, дали с допълнително възнаграждение. Тук вече става въпрос и за договорните отношения, за свободата на волята на двете страни, която също, между другото, се накърнява от тази забрана, защото това не може да се договори при положение, че има възбрана в Кодекса на труда. И е много важно да се знае, че при увеличение на часовете, допустими за извънреден труд, и отпадане на забраната, ще се спазват минималните трудови стандарти, международно наложени и от Международната организация на труда, ще се спазва междудневната почивка, междуседмичната почивка. И тук може би е момента да кажа, че в нашите предложения, предложението ни е часовете извънреден труд, които са допустими, да бъдат увеличени от 150 часа на 300 часа. И мога да дам един пример с друга държава, която има сходно развитие с България, сходен контекст на историческо развитие, Словакия, където са 400 часа допустими. А използват ли се от работодателите там? Доколкото имаме информация, включително и от разговори с колеги, да, използват се и хората са доволни от тази възможност. Да обясните, коректни ли са тези твърдения, че увеличавайки максималната продължителност на извънредното време от 150 на 300 часа годишно, така ще се узакони 9-часовия работен ден в страната? Коректен ли е този извод? И защо се прави въобще? Аз бих се въздържала да направя подобен извод, защото първо става въпрос за конкретна договореност, пак ще кажа, между работещия и между работодателя. Тоест по никакъв начин не може да говорим за узаконяване на 9-часов работен ден. Това може да стане с различни договорки, пак ще се върна на това, при спазване на трудовите стандарти за междудневна, междуседмична почивка. В Кодекса на труда се казва в момента, че при удължаване на работното време работодателят после трябва да компенсира работника или служителя чрез намаляване на работното време в други дни. Знаете ли, Вие настоявате ли да остане тази опция също? Изобщо трябва да се преразгледат всички форми на работа, на работно време, които съществуват в Кодекса на труда, защото те са свързани, както например сумираното изчисляване на работното време, е свързано и с извънредния труд. Преди няколко години работодателите бяха затруднени с едно наложено изискване за индивидуални графици, което също затруднява работата. Всичко трябва да бъде гледано заедно. Никога преразглеждането на законовите текстове на парче не води до добро. Нещата трябва да бъдат разглеждани в една цялост. Вие казахте, че увеличаването, евентуалното увеличаване на максималното време за извънреден труд от 150 на 300 часа годишно, ще е от една страна в полза на работниците и служителите, защото ще им се даде вариант, ако искат да работят, да получават съответно повече възнаграждение по напълно законен начин. А от работодателите, от бизнеса, има ли, както се казва, призиви? Има ли желание това да се случи? От кои икономически сектори има така? Да, има голямо желание, защото при недостига на кадри, който се наблюдава в момента, изключително важно е да може да се използва потенциала на квалифицираната работна сила. И това важи за всички сектори, за всички сфери, където има недостиг на кадри, като почнем от здравеопазване, промишленост,
там, където има сменен режим на работа, там, където има непрекъсваем режим на работа. Всичко това е обвързано с тази необходимост, така че желанието на предприятията, с които сме във връзка, е много голямо. И тук може би трябва да кажа, че всички тези предложения, които сме направили за промяна в Кодекса на труда, те са обсъдени с хората от практиката, с бизнеса, защото по друг начин биха се получили едни схематични предложения, които нямат общо с реалността. А работодателските организации в страната, единни ли сте за това предложение? Какви са коментарите от другите съюзи за 300 часа извънреден труд годишно? В случая бих могла да говоря единствено от името на Българската стопанска камара, но разбира се, има поддържане на това предложение от всички. А от страна на синдикатите и на управляващите, какви са коментарите към момента? Става въпрос за едно обсъждане, което ще продължи. В началото на миналата година беше сформирана и работна група към Министерство на труда и социалната политика и предполагаме, че ще продължи обсъждането и ще се намери точната формулировка. Вие споменахте, дадохте пример с Словакия. Как стои по принцип въпроса с извънредния труд в другите страни от Европейския съюз, госпожо Сариванова? Информацията ни е, че навсякъде вече са въведени много по-гъвкави форми, такива, които да отговарят както на изискванията на една фирма да бъде конкурентоспособна, така и на изискванията на работещите за по-големи доходи, за възможности за добиване на такива доходи, за баланса, работа, личен живот, който също е свързан, както ви дадох примера, с това да можеш да пестиш включително от собственото си време и да работиш при работодателя, от когото си доволен и при когото в крайна сметка си се специализирал и си полезен. А информации за злоупотреби имате ли? За това, че извънредният труд не се заплаща в други страни от Европейския съюз, че има такива случаи? Честно казано, към момента нямам за други държави членки подобна информация. В началото на седмицата имаше информации, че управляващите в Финландия предлагат въвеждането на 4-дневна работна седмица, но после се оказа, че това е медийна манипулация. Това е била една идея, обсъждана на форум на финландските социал-демократи миналата година. И все пак, това е тема, която периодично се обсъжда и в България, и по света. Миналата година една русенска фирма въведе 4-дневна работна седмица. Какви са наблюденията ви? Води ли това до повишаване на ефективността на служителите? Тук ще си позволя лично мнение. Това наистина е тема, която буди много пъти ентусиазъм, когато се чуе от обществеността. Но зависи от конкретната фирма, от конкретния работодател и неговите служители. Може да има фирма, в която това да бъде прекрасно решение. Хората да изпълнят всичките си задачи в рамките на 4 дни. В друга фирма, може би, това няма да бъде подходящо. Пак ще кажа, където има непрекъсваем режим. Може би в някакъв тип по фирми, които са свързани с труда на бъдещето, с нови технологии. Там, може би, и хората са малко по-гъвкави в това отношение. И пак ще кажа, това може да се говори за него само в сферата на договореност в една фирма, като фирмена политика, конкретна фирмена политика. А исках да ви попитам сега, Кодекса на труда позволява ли работник и служител да се договорят за 4-дневна работна седмица? Няма пречка. Няма пречка. Няма пречка. И тогава... Както и в русенската фирма. Да, щом русенската фирма го е направила, явно няма пречка. Разбира се, всичко, което е в полза и не ощетява, няма пречка да бъде, използвано в този случай. Но тук аз, доколкото разбрах, в тези медийни обсъждания, които бяха настъпили преди няколко дни, се говорише едва ли не това да бъде прието като стандарт, т.е. 5-дневната вече да стане изключението. Което не отговаря не е на истината и няма такава практика и в Финландия, която да бъде наложена на законодателно ниво. Ако може да обобщим с вас малко корено различни така теми и тези обсъдихме по време на разговора. От една страна искането за увеличаване на извънредния труд, от друга страна намаляване на работната седмица.
Това какво означава? Да се даде повече гъвкавост на пазара на труда ли? Да се даде възможност на тези сектори, които имат нужда от повече, както се казва, извънредно време, да се полагат от работниците. Там, където има пък нужда от повече креативност, да се прави точно обратното 4-дневна работна седмица. Така ли? За мен на първо място това отново провокира темата, че е необходим пълен преглед на сега действащия ни кодекс на труда. Щом съвременния свят, настоящето възбужда такива въпроси, това означава, че ние трябва да направим пълен преглед и да видим кое отговаря на сегашната обстановка, на нуждите на всички нас и кое останало в миналото. Това е големия въпрос. Благодаря ви много за това участие. Жасмина Сараиванова, експерт по индустриални отношения в Българската стопанска камара. Бизнес Стар продължава след минути.